лодката има, аз имам звукорезисти. Ръцете я страни, бе! Да стреляте, бе! Влизай напред. Ръцете я страни, казах! Дръж ръка. Дай другата ръка. Няма сме. Прямо. Готово. Остави телефона. С гръб към мен. С гръб към мен. Ръцете горе. Не мърдай. Железници. Господин Тонев, ще бъдете обвинен, имате право с престъпление корупционно. Тъй като сте си абсолютен престъпник, колеги, като за всеки един престъпник, както трябва. Долу на земята. Къде? Стана на колене. Долу на колене. Само тук ключове за... Да, дай ми ключове да имам за...